че все пак беше редно първо дамата да вие не сте започне. зама, така че моля, вие сте... Виж ко, чай сега. Чай с тебе. Виж ко, майна. Мен всички ма знаят. Аз съм пловдивски от Пловдив. Майна. Това е. Да. Пловдив за... Момент, бе. Пловдивски за Пловдив. Майна, това е... Всичко, аре, дай се. Да, доста интересно се получи, съвпадение на фамилии с имената на градовете. Вие сигурно сте от София и се казвате Софийски и вашия девиз е Софийски за София, така да се каже. Аз ще трябва да ви разочаровам и да ви кажа, че моето име е Воденичков. И с моя девиз основен тук пред колегите и пред воденичката за София. Защо? Защото от какво има нужда нашите големи градове, нашата общественост, така да се каже. Има нужда от воденица, да върти, да мели, точно така. Колелото на историята, да се има хляб, да има пшеница, джоджен и други такива. Да. Има и най-важното е хората да те подкрепят, за да наливат вода в тази воденица. Вашия лозунг ни го казахте, извинявайте. Аз казах Воденичков за София. Така. Значи, Мана, виж сега, важното е, разбираш ли, да се работи, нали? Не, важното да не изберат, защото всеки знае да работи. Така ли, разбираш ли? Да, те ще не изберат. Да, уважаеми господа, нека да успокоим духовете. Точно по този повод искам да говорим. А всъщност, какво ще направите, ако ви изберат? Вижте, те нас ще не изберат. Като ни изберат, не ако ни изберат. Като ни изберат. Мана, те нас ще не изберат, защото никой друг не могат да изберат. Добре, както и да е. Напоследък много се изписа и се изговори, че апетитът към кметските постове е главно заради облагите от приватизацията. Какво мислите вие? Господин водещ, искам да кажа, сигурно вие знаете, колеги, сигурно и вие знаете, че приватизацията за България е нещо като... Слънцето е... Не, аз исках другата... Приватизацията за България е като половият орган на комара. Извинявам се, но всички знаят, че го има, но никой не го е виждал. Дори и аз. Ма чакайте, как сега, аз сме какъв комар? Приватизацията е да голяма работа да ге. Аз искам да кажа, че приватизирането е голямо и в Плевен ние мога да се погрижим за голяма приватизация, каквато е моята голяма приватизация да ге, ако ме разбирате какво искам да кажа. Господине кмете, само да ме изберат, веднага ще се побратим и да знаете, това ще бъде да се приватизираме заедно. Уважаеми гости. Кажете. Да, аз се надявам, че вас ще ви изберат, да им стискаме палци, уважаеми дами и господа. Ние продължаваме нататъка, защото напредваме с времето. Моля ви, ние, когато дойдохме тук, говорихме да говориме по-дълго, за да могат да асфалтират калдърма в Стария Пловдив. Ама това не е предизборно студио, господа, моля ви се. Добре, значи вие ни повишавате тон, така ли? Аз и ви повишавам тон. Чакай, момент, аз ви предлагам, нека да го оставиме този другаря водещ да ни прекъсне. Добре, хубаво вие, но още малко. Чакай сега, ние ще вземем нещата в свои ръце, ще си дойдем тук в телевизията и ще си говорим. Ще видите тук аз. Колкото си искате. Абсолютно. Добре, уважаеми дами и господа, нека те да вземат нещата в свои ръце, когато му дойде времето, а ние продължаваме нататъка. Вие все още сте с културно-дезинформационната емисия Каналето, която се излъчва на живо от Студио 5 на Българска национална телевизия. Българска национална телевизия, програма Каналето. Ще бъде 21 часа, 22 часа, 21 часа и 30. Няма значение. Добър вечер, драги мои телевизионни зрители. Каква добра вечер наистина. Отново съм аз, вашият мистификатор, за да демистифицирам поредната груба историческа инсинуация. Говори се, че в древна Гърция живеели някакви елини.
Това са абсолютни глупости на флонга и на търгалонга. Защо? Там от край време е ясно, че се живеят гърци и няма никакви елени. Тия гърци говорили на свой собствен мъртъв език и се занимавали главно с измислянето на митове. Именно те са съчинили една от най-гнусните исторически фалсификации. А именно, че здрави и прави мъжаги, 10 години са се трепали като хамали по тиквите заради някаква си Илена, хубавата Илена, по-късно кръстена и влязла в историята. Трябва да ви кажа, че аз разполагам с абсолютни доказателства, че този субект, човекът Омир, който е писал всичките тези неща, е бил напълно сляп и не е имал възможност нито да вижда, нито да чува, нито да някои други работи в цялата тази древна Гърция. Аз обаче съм с добро зрение и мога да ви докажа самата истина. Още повече, че разполагам с един документален материал, предоставен ми лично от човека Хенрих Шлиман, човека, който пръв разкопа легендарната Троя. И какво е открил там? Един труп в канавката. И освен това, до този труп, една касета, видеокасета с исторически материал. Истина. Вижте го. Хекторе, кой ме вика? Аз те викам Ахила. Не викай толкова силно. Чувам те добре, не ми крещи! Аз не ти крещя, а викам на поколенията. И какво викаш, какво искаш? Дай ми хубавата Елена! Мерси, Ахиле, мерси. Да ти дам хубавата Елена! Дай ми ти! Няма да ти я дам! Защо? Няма да ти я дам, защото... Пети! Утли си, бе! Пети! Давай! Ти знаеш ли? Тя е... Мерси, Хекторе, мерси. Не, съди такива! Краска! Не ти искам хубавата Елена! Ти си тръгвай! Да, аз ще я направя високото! Ей! Херои! Или говорете по-силно, или се бийте тук до смут! Не си гей работа, ма! Кой да си гледа работата? Ти стой тук! Ти стой тук! Мъсник такъв! Кого се качаш ти? Кого се качаш? Защо уби моя старик партньор? Защо уби? Я тай срам да убиш! Да мълчиш! Заради тебе го убиха! Удари ме в петата! Божке! Този пък с какви гащи? Боже! Кой ме вика? О, Господи! Само чудо ще го спаси. Чудо ли е станало с теб, кажи? Не, с него, Боже, с него чудо. Той е умрял. Уважаеми зрители, вие все още сте с седмичната културно-дезинформационна програма Каналето. След всичко това не ми остава нищо друго, освен да ви кажа, че от сега нататък ще говорим само за море, за любов, за лято. Ето, разбира се, навънка е време за плажове, едно разкошно горещо лято. В Америка казват, дори умирали от жега. Вече имало над 300 жертви. Но това не попрече на Род Стюарт, Джо Кокър и компания да пеят при 35 градуса в Букурещ. Не попрече и на Ролинг Стоунс да продължат световното си турне. Няма да попречат и на нашите български звезди да направят всичко възможно за вашето добро здраве и настроение в жешкото лято. Прекрасни, прекрасни се!
да пожелаем успех на колегите от каналето, а ние, уважаеми зрители, продължаваме